Оставаме на ваканционна тема. Все повече българи почиват на къмпинг. И то не само в България. Завръща ли се модата на почивката на пясъка и защо? Кристина Владимирова прекара цял ден на най-големите къмпинги по Черноморието ни. Добър вечер! Добър вечер! Истината е, че аз днес всъщност за първи път бях на къмпинг и за първи път дори влезнах в палатка. Беше доста интересен работен ден. Мога да ви кажа, че чувството да работиш от морето, а да не стоиш пред компютъра е доста по-различно и много, много интересно за мен. За някои хора обаче това е начин на живот. Ние се срещнахме с тях. Вижте какво ни разказаха те, какъв е техният мотив да прекарват по този начин отпуската си, а не в някой лъскав хотел. За първи път Красимир Христов отива на къмпинг преди 25 години и от тогава не е почивал на друго място. Първо с децата, а сега с внучето си. Казва, че нищо не му липсва. Абсолютно всички удобства, ток, вода, бани, тоалетни. За храна дава по 100 лева на седмица. Готвят си сами и рядко ядат навън. По-големият разход е в началото на сезона за наема на караваната, но я делят с няколко семейства. За един сезон е около 2500 лева. И 3 месеца разделено на 5-6 семейства, просто 250 лева, не повече. Породните къмпинги може да събират все повече млади хора, като тази компания от София, за която морето продължава по няколко месеца. Какво е почивката на открито за тях? Мода или алтернатива на лъскавите курорти? Къмпингът ти дава такава свобода, където никой хотел не може да ти даде и не се съобразяваш с никого. Всичките ти приятели сутрин ги намираш изполягали на плажа и просто красотата на това да станеш и да се цопнеш директно в морето, наистина никой хотел не може да ти го даде. Въпреки непринудената обстановка, и тук модата диктува правилата. Много е важно да си модерен на плажа. Мацките са полуголи, но с еднакви ногти навсякъде. Цвят, обичките, важни са да отиват с модата. Е актуална навсякъде. Нищо, че са голи. По думите на концесионерите, тази година има значителен ръст на почиващите. Факт е обаче и, че много българи се насочват към къмпингите в чужбина. Наистина, по-старите къмпинги не са реновирани и хората като че ли бягат оттам. Обслужването в смисъл хигиенизиране, тоалетни, бани, всичките тези атрибути, които основно касаят къмпингарите. Ако решите да почивате на палатка, излиза по-евтино. Таксата за един ден, ако се ползват ток и вода, излиза 20 лева. Ако се лишите от тези удобства, цената е 8 лева. В някои къмпинги се плаща вход на човек и за автомобил. Цените варират от 8 до 10 лева на ден и за двете. И като заговорихме за суми, наемът на една каравана за един месец излиза 800 лева. Ако добавим още толкова за храна, това означава, че за едно 4-членно семейство месец на къмпинг излиза 1600 лева. Това е груба сметка, но как изглежда тя, сравнена с цените на хотелите в момента? В момента средно една нощувка в хотел излиза около 20 лева на морето. И това значи, че за едно 4-членно семейство 80 лева на ден излиза само спането, което, ако го сметнем, означава, че за 1600 лева те ще прекарат 20 дни на морето, но все пак не трябва да забравяме, че трябва и да се храни. Благодарим ти, Кристина Владимирова, в директно включване от плажа.